27, 14. Да, 14, гласа, за размера. Ама първия си е такова, нали? И успех! Изключително ми е приятно да ви приветствам с добре дошли на поредната ни предизборна среща. Благодаря ви, че се отзовахте на нашата покана да видите и да чуете кандидатите от коалиция БСП за България, като се надявам да получим подкрепата, вашата подкрепа, на вашите семейства и на вашите приятели, на мен. На местните избори, които предстоят само след 10 дена. С удоволствие искам да ви съобщя, че в нашата предизборна среща ще вземе участие и председателят на Българската социалистическа партия Корнелия Нинова. Вече многократно обявихме, че коалиция БСП за България тръгва към предстоящите избори в община Смолян с твърдото намерение да ги спечелим. Това означава, на първо място, нашият кандидат Стефан Сабрутев да бъде избран за кмет. На следващо място означава да спечелим необходимото мнозинство в общинския съвет. И не на последно място да бъдат избрани нашите кандидати за кметове на населени места. С оглед постигането на тези големи цели, ние разработихме и предлагаме на вашето внимание конкретна програма за местно управление през следващите 4 години. Включва се всички сфери на обществения живот. Логото на нашата кампания е промени бъдещето. Това, уважаеми дами и господа, не е само лозунг, а неотложна необходимост за нашата община. Като отговорна партия, ние не можем да останем безразлични към катастрофалното състояние, което е изпаднало общината и Родопите като цяло. От процъфтяваш до скоро край, след 8 годишно управление на ГЕРБ, ние се превърнахме в най-бедната и най-бързо обезлюдяващия район в страната. Какво още трябва да се случи, за да кажем, стига вече? Нашето дълбоко убеждение е, че мъдростта ще наделее и на изборите в следващата неделя родопчани ще подкрепят кандидатите от коалиция БСП за България. След малко нашия кандидат за общински кмет, господин Стефан Сабрутев, ще ви запознае с основните пунктове от изборната ни платформа. Трябва да сме наясно обаче, че всичко това, което сме си поставили като задача, може да бъде изпълнено само, ако имаме необходимото мнозинство в общинския съвет и можем да взимаме съответните решения. С оглед на това, сме се постарали да предложим кандидати, които да спечелят вашето доверие. Всички до един са безспорни авторитети там, където живеят и работят. Една четвърт от листата са безпартийни, но хора с леви убеждения и с развито чувство за справедливост. Предлагаме икономисти, инженери, юристи, педагози, здравни и културни деятели. Имаме много младежи и по-възрастни, но всички много опитни и уважавани специалисти. Нашето мнение е, че с този екип в Общинския съвет ще вземаме компетентни и отговорни решения, за да можем в следващите 4 години да изпълним задачите, които сме се поставили. Искам да ви представя и нашите кандидати.
Водач на листата е Стефан Сабрутев. С неговия безспорен авторитет сме убедени, че ще получим по-убедителна подкрепа и в изборите за Общински съвет. Стефан Сабрутев е роден и живее в Смолен, с висше образование, семеен е, с две деца, има собствен бизнес в областта на търговията, със строителни материали и дървообработването. Два мандата е бил общински съветник и ръководител на групата на БСП. На второ място в нашата листа е адвокат Иван Гавазов. Живее и работи в Смолен, семеен с две деца, кандидат беше за народен представител в 44-то Народно събрание. На трето място в листата е Димитър Крастанов, инженер Димитър Крастанов, депутат в Великото Народно събрание, заместник областен и областен управител, дългогодишен общински съвет. На четвърто е Виолета Бояджиева, икономист, общински съветник от 2007 до 2015 година, председател на Комисията по бюджет и финанси, над 35 години е работила в банковия сектор, в това число и като директор на Инвестбанк. Клон Смолен. На пето място е Ребия Кьосева. С висше икономическо образование, председател на областния съвет на Българската социалистическа партия, член на Националния съвет на БСП и изпълнителен директор на Търговско-промишлената палата. Смолен. На шесто място е Иван Френкев. С висше икономическо образование, завършил престижни университети в Великобритания и Турция, предприемач в сферата на леката промишленост. На седмо е Стефан Балев. Бакалавър по финанси, магистър по здравен менеджмент, семеен с едно дете, живее и работи в Смолен. На осмо място е най-младият наш кандидат Здравко Савалов. Областен координатор на Младежкото обединение на БСП в Смолен, бакалавър по математика и информатика и магистър софтуерни технологии. На девето място е адвокат Нели Маринова. Дългогодишен председател на адвокатската колегия в Смолен, специалист по граждански и наказателни дела, безпартийна, но симпатизант на БСП. На десето място е Десислава Димитрова. С висше икономическо образование, от 12 години е управител на собствена фирма, участва активно в дарителски кампании, работодател на над 100 работници, семейна с едно дете. На 11-то място е Костадин Чаталашев. Всички го познавате, адвокат. Периода от 88 до 99 година, три мандата е кмет на община Смолен, активен общественик, председател на множество организации в обществена полза в областта на културата, образованието и спорта. На 12-то място съм аз, надявам се, че го познавате. Заради това, че съм адвокат или председател на Общинския съвет на БСП, заемам престижното 12-то място в листата. 13-ти в листата е Николина Славова. С висше икономическо образование, специалност международни икономически отношения. На 14-то място в листата е Милен Пачелев. Инженер Милен Пачелев, управител на собствена фирма, по настоящем общински съветник от БСП. На 15-то място е Зафира Руко от село Смилян, председател на основната партийна организация в селото. Два мандата последователно е бил общински съветник. На 16-то място е Митко Чочев, художник на свободна практика с 13 самостоятелни изложби, кмет на село Могилица от 2007 до 2015 година, ръководител на множество проекти по европейски програми. На 17-то място в листата е Светослав Димитров. Инженер Светослав Димитров, доктор, докторант, учител по компютърни науки и преподавател по Пловдивския университет Паисий Хилендарски, семеен с три деца.
11-то място е Евелина Гъргалова. Евелина е нашият кандидат за кмет на село Смилян. Семейна с две деца, има собствен бизнес в областта на международните превози. На 19-то място е Мариана Саламбашева. Мариана Саламбашева, медицинска сестра, бакалавър социални дейности, синдикален активист и общественик. На 20-то място е нашия представител на нашия коалиционен партньор Комунистическа партия на България, Георги Славов. С висше икономическо образование, специалист по търговия и кооперативно движение. На 21-во място е Васка Мавродиева. Васка Мавродиева, дългогодишен читалищен и културен деец от село Момчиловци. На 22-во място е друг наш кандидат за кмет на населено място, Карамфил Куртенов. Кандидат за кмет в село Таран. С висше икономическо образование, председател на потребителна кооперация Успех в село Таран. На 23-то място е Лазар Солаков от село Мочуровци, председател на основната партийна организация в селото. По-настоящен се занимава с хотелиерство, иначе е завършил Националната спортна академия. На 24-то място е Петър Харадинов. Познавате го всички, експерт в областта на културата, дългогодишен общественик и ръководител на културни институции. На 25-то място е Румяна Янчевска. Инженер Румяна Янчевска, два мандата беше заместник кмет на община Смолен и е позната на всички граждани на общината и на града. Ръководител на множество европроекти. На 26-то място е инженер Георги Тонков. Вещо лице към окръжен съд Смолен, председател на благотворителна фондация. На 27-то място е Николай Стоименов, инженер Стоименов. Завършва Минен институт в Москва, по-настоящем експерт в областно пътно управление. На 28-то място е Стойка Найденова, икономист, дългогодишен. Заемала е дълги години ръководни длъжности в смоленската икономика и в окръжен, и като главен четоводител на районен съд Смолен, сега е вещо лице и експерт по икономика. И един от най-младите ни кандидати, завършваме за листата, това е Йорданка Маркарутова, адвокат Маркарутова от Смоленска адвокатска колегия, семейна с две деца, живее и работи в квартал Остово. С това, уважаеми дами и господа, приключвам нашето представяне и давам думата на нашият кандидат Стефан Сабрутев, за да представи нашата платформа за предстоящите избори. Скъпи съграждани, съмишленици, приятели, добре дошли. Добре дошла и на нашия скъп гост, председателят на Националния съвет на Българската социалистическа партия, госпожа Корнелия Нинова. Днес сме заедно в името на една кауза – Смолен. Това е нашето място, което пазим традициите, гордеем се с природните забележителности и история, с интелекта, с таланта, с борбеността на родопчаните. Днес всичко това звучи като спомен от минал период, защото станахме печално известни с скандали, с разбити улици, град, в който не се вижда перспектива и от който се тръгват тези, които истински го обичат. Това обаче не е нашият град. Това е градът на една шепа хора, които управляват не с принципи и мисъл за общината, не с грижи и уважение към съгражданите си.
Тяхното управление за мен е компетентността с партийната дисциплина. Публичността сяване на страх, а дългосрочната визия с бърза печалба. Разбира се, че всичко това трябва да получи своя отговор на 27 октомври. С по-добри хора, с по-добри решения за по-добър живот. Кметското място за мен не е само цел. Уверявам ви, че ако можех да реша проблемите на Смолен в качеството си на общински съветник, щях да го направя. Но истината е, че от кмета зависи много повече. Виждам общината като възможност за подкрепа на хората и подобряване на тяхното ежедневие. А не като фирма, която разпределя средства за обекти, чиято полза не се усеща от вас. Разбирам потребностите на предприемчивите за прозрачна и бърза администрация. На семействата за сигурна и чиста околна среда. На възрастните за допълнителна грижа. На младите за реализация в близост до дома и приятелите. Искам Смолен да е наш общ дом, който да подобряваме заедно с вас, който природните и исторически забележителности са съхранени по този начин и носят не само гордост, но и просперитет за всички хора тук. Скъпи приятели, нашата платформа и визия за управление на град Смолен се основава и се движи винаги върху един огромен проблем. Най-големият проблем, който имаме не само като община Смолен, а като област Смолен. И това е демографската криза. Демографската криза е стигнала до там, че към днешна дата за 2019 година община област Смолен е най-бързо обезлюдяващата се област. По проучване на експерти, направено в 2014 година от Българската академия на науките, експерти по демографска криза, показва, че с тези темпове, които се движим към момента, от 120 000 към 2014 година, 2050 година област Смолен ще станат 20 000 жители. Именно за това в тези брошурки, които получихте вие, може би сте ги виждали на плакатите, нашия слоган «Промени бъдещето». Ето това бъдеще искаме да променим. За да се случи това, трябва много работа. Трябва желание от хората, които управляват града и един силен екип, който да изгради една концепция, с която да търси подкрепа в държавата, така че да запазим нашата община и да върнем младите хора тук. Как ще се случи това? Ще се случи много бавно, но ние трябва да поставим основата. Първото нещо, което искам да направя аз и моя екип, е да изградим тази концепция, като привлечем специалисти както от нашата община, така и от държавата. Специалисти във всяка област, специалисти в борбата с демографската криза. Да намерим решение, да напишем пътя, по който ще тръгнем. И когато е изградена концепцията, ще тръгнем и ще чукаме на вратите на управляващите държавата. И ще трябва да ги убедим, че Родопа планина е твърдина, Смолен е сърцето на Родопа планина. И ние трябва да върнем хората тук. Ние трябва да създадем поминък и условия за по-добър живот, така че нашите деца да останат тук. Какво предлагаме ние като решение? Но първо искам да кажа нещо за сегашната власт. По принцип аз отбягвам да ги критикувам. Но обикаляйки града, кварталите и селата, мога да ви кажа, че положението е отчаяващо. Хората са обезверени, особено в малките населени места. Никаква грижа 8 години. Даже в родното село на кмета Меленов, полковник Серафимов, няма един квадратен метър запушена дупка. Хората са обезверени, чувам го в едно интервю, че казвам, аз приоритета не са ми по-големите населени места. Разбира се, че там са приоритета, там има повече господаватели, но не трябва така да се разпределят нашите блага. Всеки жител на нашата община има нужда от подкрепа, дори най-малкото село. Какво се случва в момента? Предизборно, по най-безхаберния начин,
се хвърлят ни пари и всеки ден ние получаваме сигнали, на които не смогваме да ходим да ги проверяваме. Улица Добруджа. Асфалтира се директно върху пясъка и тревата. Само и само да се угоди на хората, защото е предизборно време. Няма тротуари, няма бордюри за проекти да ни говорим. А на тази улица ще има интервенция от втория воден цикъл до година още. То всичко това, което сега се хвърля, отива на вятъра. Днес ми съобщиха и за още една улица. Много известната професор Асен Василев, на която до година също предстои да мине водния цикъл от там. От днес са започнали да поставят бордюри, до 10 дена имат задача да асфалтират. До година пак ще я копаме тази улица. И само и само да покажем на хората, че нещо правим. 8 години спахме и се сетихме накрая. И така мога да реда много други неща. Да не говорим колко обществени поръчки за последния месец преминаха през община Смолен. Да не говоря, че половината улици нямат подписани договори, а другите нямат осигурено финансиране. Но ние почваме да правим нещо само за да покажем на живеещите на дадената улица, че ние правим нещо за тях. Ще започна представянето на нашата платформа с финансите, защото това е един основен стълб. Искам да ви кажа, че каквито и неща да говорят управляващите, финансите на нашата община са в изключително критично състояние, изключително тежко. Община Смолен към днешна дата има над 21 до 25 милиона, не може да кажем с точност. Тя работи с блокирани сметки и с две дела, които ще ги загуби. Едното е с Министерството на регионалното развитие. Санкции по европейски проекти, санкции за това, че условията по тръжните процедури са такива, че директно дават отговор, кой ще спечели. Това е нещото, от което трябва да започнем. Стабилизиране на финансите с ясен план за погасяване на всички задължения. Следващия важен момент е икономиката на общината. Аз и екипът ми поддържаме диалог с местния бизнес. В повечето браншове сме минали, до края на кампанията ще минем и ще усетим какво, как и защо те предлагат да се случват нещата в нашия град, така че да дават по-добър бизнес, по-добри заплати, за да има икономика в нашия град. Това нещо до сега го е нямало. Аз съм част от този бизнес и трябва да ви кажа, че за 8 години никой не ме е питал и не ме е викал да ме попита какви са ми проблемите и как мога да ни помогна. Допълнителна мярка ще подкрепяме местните фирми в областта на направата и писането на европроекти. Такива, които община Смолен е бенефициенти. Вярвайте ми, че има такива проекти, има фирми, които са спечелили, но те трябва да станат много повече, защото тези европейски средства са за нас, за бизнеса, за да може да създаваме по-добра икономика, да има една помощ. Ще изготвим стратегия за създаване на биоземеделие за чисти и екологични продукти и ще създадем наша марка произведено Смолен, за да подкрепим и малкото хора, които са останали в нашите села. Предвиждаме активно да търсим стратегически инвеститор в сферата на високите технологии, мебелопроизводството. Това е един много труден въпрос. Труден е, защото кой бизнес ще дойде в Смолен, ако няма преференции. И тези преференции ще ги търсим точно в тази стратегия, за която говорихме за демографската криза и ще ги търсим от държавата под различни форми. Така че да може държавата да се намеси и да създаде облекчение на фирмите, които инвестират в община Смолен. В сферата на туризма възнамеряваме да реализираме активна рекламна кампания, така че да превърнем нашата община в община с целогодишен туризъм. В сферата на инфраструктурата и благоустройството. Там има огромни проблеми. Като започнем от сметосъбирането, сметоизвозването, депонирането. Там в момента чисти една фирма, от която за последните 8 години по сметки на нашия екип сме пропуснали около 4 милиона лева. Пропуснали сме ги не от лошия договор, а от липсата на контрол.
от липсата на контрол на сметосъбиращите коли, от липсата на контрол на кантара, което води допълнителни загуби. И не знам дали вие всички знаете, че община Смолен плаща около 500 000 лева всяка година на Министерството на екологията, на РИОСВ. Това са едни такси, които ние връщаме, едни кредити, с които сме построили това сметище и други проекти в сепариране и компостиране. Тези пари се плащат на база тонаж. Когато няма контрол на кантара, а такъв няма, защото човека, който тегли, е човек на фирмата, която извозва и сметосъбира. Се случват такива неща. Ние плащаме два пъти. Един път на фирмата двойно и след това това, което са неизлъгали, плащаме и на държавата. Нашето решение е създаване на собствена фирма за благоустройство, снегопочистване, сметосъбиране, сметоизвозване, облагородяване на зелените площи. Вие сами виждате на какво прилича нашия град. Аз винаги давам едно сравнение, да кажем с един град като Мадан или Златоград. Минавайки оттам, там се вижда, че има добър стопанин. Там има човек, който се грижи за околната среда. А тук, да вземем едно кръгово кръстовище до болницата, с едни проскрубани цветчета, да тая срам, да миниш покрай тях. Това е целият град. Направихме оранжерия, отглеждаме расата и цветя. Аз не виждам резултатите. Какво друго предвиждаме в благоустройството? Съвместно с камерата на архитектите и инженерите в град Смолен ще създадеме един нов архитектурен код, който да подобри облика на община Смолен. Такъв архитектурен код, който всеки квартал и всяка улица и всяко село да го има и да се знае, че какъвто и проект да се случи там, те ще се спазват правилата, като вид тротуара, като цвят на тротуарните плочки, като место за кошовете за отпадъци, като преминаване на инвалиди и други възможности, които трябва да се случат. Това трябва да стане задължително, без значение кой е кмета и след колко години ще се случи интервенция на дадения обект или улица. Предвиждаме да утвърдим и схема за междуобщински и междуобщен транспорт. Такава схема в момента няма. Последната е от над 15 години и това трябва да го направим, за да има превозване на населението, особено в малките населени места. Там, където първо са малко хората и е неизгодно да фирмите. Но ние този проблем трябва да го решим, за да имат нормален достъп до общинския център. Ще анализираме проблемните точки в общината и ще изготвим проекти, такива, които община Смолен е бенефициент, за да имаме готовност веднага след отварянето на съответните мерки, ние да кандидатстваме и да не чакаме последния момент. Пропуснатите ползи в тази посока са много. Само ще дам един пример. Втория воден цикъл трябваше да бъде завършен до 2014 година. Той не се завърши поради липса на компетентност и некадърност от сегашните управляващи. Госпожа Янкова като кмет остави проекта с готово финансиране, готов за изпълнение, с подписан договор за 49 милиона. За 4 години не можаха да се справят. И за справка може да проверите в община Шумен. Те се движиха в един пакет, община Шумен приключи втория воден цикъл, асфалтираха улиците и търсят други средства за да продължат. А ние тепърва ще изграждаме втори воден цикъл. Разбира се, на много по-висока стоеност. Изключително наболява и проблема с бездомните кучета. Имаме два варианта за решение и ще решим трайно този проблем, хуманно към животните. Здравеопазването и социалната политика са основен приоритет в нашата платформа. На първо място ще реализираме отварянето на денонощна аптека. Това ще се случи заедно с Аптекарския съюз, обсъдили сме го. Ще подкрепиме финансово заплащането на нощните смени, защото там проблема е, че става въпрос за пари. Децата и тяхното здраве са друг основен фокус на програмата. Предвидили сме да организираме безплатни очни, ортопедични и дентални прегледи за всички първокласници в община Смолен. За най-малките възнамеряваме да осигурим напълно безплатна кухня. Ще подпомагаме и пенсионерските клубове,
и ще създадем дневен център в град Смолян, така че вие, пенсионерите, да може да се срещате от различни квартали и села, да обменяте информация, да имате малко по-различен социален живот. На всички ни е ясно, че нашата болница Братан Шукеров изпитва огромен проблем с кадрите. Както лекари, така и медицински сестри. Над 60% от медицинските сестри са пенсионна възраст и са пенсионерки. Представете след няколко години какво ще се случи. Ние предвиждаме да възстановим диалога и да възстановим обучението, изнесеното обучение на медицински сестри, което съществуваше до преди няколко години. И по този начин да подпомогнем и да попълним кадрите, които липсват. За младите лекари и специализанти предвиждаме подпомагане с общински жилища, както и с стипендии при специализации. Искаме Смолян да го превърнем в национален център на здравето. Какво имам предвид? Има разработени стратегии, както за Момчиловци, така и за Могилица, така и за Смолян. Смолян е място с прекрасен въздух. Предвиждаме да развием здравен туризъм. Доктор Топко Найденов ни е предложил една концепция, за която ще търсим финансиране, за да се случи така, че Смолян да се развие и този вид туризъм. Друг основен приоритет в нашата платформа са образование, култура и спорт. Планираме да създадем публичен регистър на завършващите средно и висше образование, така че бизнесът да има достъп до всеки един учащ се, да следи как се учи, и евентуално да го привлича с стипендии, за да може да го върне в нашата община, да продължи да живее тук и се реализира. Културното ни наследство има нужда от опазване и по-добро стопанисване на историческите обекти. Сгради, комплекси, места с архитектурна и историческа стойност. Трябва да възстановим всички традиционни празници, които са се правили тук. Възнамеряваме да възродим Орфеевите празници. Аз винаги съм се чудил, защо в тази посока нашата община не се развива. И пак ще дам за пример община Златоград. Празник на кафето, празник на чевермето, празник на Делю войвода, празник на пазара и още, и още, и още. Тези празници, които се организират, не може да се случат тук. Пленери на художници, фестивали театрални, кинофестивали, джаз фестивали, музикални, рок фестивали. Затова трябва някой да мисли. Но как да мислят, като отдел култура в общината го няма? Скоро разбрах, че там няма началник отдел, няма такъв отдел. Няма отдел, защото културата няма пари. И когато го казвам, че управляващите не мислят за културата, искам да напомня на всички вас, че първата точка от първата сесия на господин Мелемов, когато беше избран 2011 година за кмет, беше да закрие фолклорния ансамбъл Родопа. И ако ние не бяхме тогава в Общинския съвет и надигнахме съответно голям вой в цялата община и всички хора се надигнаха, ние нямаше да оцелее. Ние просто го спасихме. Хората разсъждаваха, че този фолклорен ансамбъл като една фирма. Той трябва да носи постоянно приходи и да излиза на печалба. Това е мисленето и сега. Но благодарение на нас това се запазва. Нали, говорим за духовия оркестър, за театъра, как беше затварен и пак се разкри. И все такива подобни неща. Не на последно място в нашата платформа са публичните услуги и сигурността. Аз искам да ви кажа, че гарантирам аз и екипа ми, с който ще работя, пълна прозрачност и реални обществени обсъждания по всички важни теми. Такива, които не са се случвали до момента. Ще изградим публичен регистър на всички имоти на община Смолян, които да са достъпни за вас, за да знаете какво притежава общината и да давате идеи как най-рационално може да се ползват. Както от земеделски земи и гори и съответно други имоти и сгради. Ще доизградим адекватно електронно управление, така че всеки един от вас в 21 век да може по интернет да поиска услуга, документи, скици и каквото и да било. Така както се работи в нормалните държави и в общините, които имат добър стопанин.
Ще върнем кметските наместници на всички малки населени места, тези, които бяха съкратени 2016 година. Защото всяко село, дори и малко, има нужда от внимание, от човек, който да обърне дори на тези 5 човека, които са останали внимание, ако щете да купи лекарство, храна или нещо друго. Скъпи съграждани, едно последно нещо ще кажем. Това, което решихме ние в началото на кампанията с листата и всички мои приятели от листата на БСП. Тези от нас, които бъдат избрани за общински съветници, ще даряваме всичките си възнаграждения във фонд за подпомагане на демографската криза. Които всякакви мерки, които касаят демографската криза от рода на инвитро процедури, от рода на лечение на деца, на подпомагане учението на социално слаби деца и тем подобни такива, ще ползваме тези средства. С това искаме да покажем, че ние не влизаме и не искаме да влезем във властта заради средствата, които ще получаваме там. Те не са и много, но това е един от знаците, който ние сме дали към нашата визия и платформа, с това, че искаме да променим бъдещето и да се борим с демографската криза. Благодаря ви. А сега има думата председателят на Българската социалистическа партия, Корнелия Нинова. Заповядайте. Здравейте, скъпи жители и гости на Смолян! Благодаря ви, че сте уважили нашата среща, за да подкрепим заедно Стефан Сабрутев като кандидат за кмет. Кандидатите ни в общинската листа, кандидатите за кметове на населени места и да им дадем и от нашата енергия, сила и воля за промяна в община Смолян. И ние сме тук точно заради това, да им покажем, че стоим зад тях с всички политики, възможности, които имаме и на национално равнище и за които искам да ви поговоря сега. Подкрепяме нашите кандидати и листата, която виждате, че е съчетание от мъдрост и опит, но и от младост, от енергия, прекрасно съчетание на хора, които ги обединява тяхната почтенност и любов към общината и желание да работят за вашето добруване. Желая ви успех. Вярвам, че ще бъдете страхотен екип на кмета си група. Чухте прекрасната програма на Стефан, но местната власт винаги има нужда от единодействие, от подкрепа и на национално равнище. Сигурно много от вас се питат какво различно предлагаме ние. Какво ще се промени за по-добро за вас? Къде е нашата политика различна от тази на основния ни опонент? Същественото в нашата работа и в изборите, в които сега се включваме, общината да бъде социална. Стефан много добре изреди своите социални мерки. Разбира се, че най-тревожна е демографската криза. Тя е в цялата страна. Прекрасна е идеята им да осигурят безплатни детски градини, да осигурят помощ на родители с проблеми, да дадат средствата си за инвитро програми и да помагат на такива семейства. Поздравявам ви, за това би било хубаво да стане национална кампания на БСП и други общински съветници да ви последват. Но ние всички заедно трябва да поставим този въпрос на национално равнище. В парламент най-накрая да се приемат предложенията на Българската социалистическа партия за политика спрямо младите семейства. Помощ за раждане на второ и трето дете на работещи родители, например. Нещо, което внасяме многократно, но се отхвърля от управляващи. Или увеличаване на обезщетението за майчинство. Или
тук при вас общински жилища за млади семейства, а на национално равнище млади хора, които искат да си купят първо жилище, държавата да им даде, да им осигури по закон облегчени условия при вземане на кредит с по-ниска лихва. И редица други още мерки, с които можем да помогнем на младите хора. Но нека не забравяме и възрастното поколение. Защото високата смъртност, продължителността на живота са част от демографския проблем. Заедно с мерките, които тук предлагат нашите кандидати и за патронаж, и за социални услуги към възрастните, крайно време е да се приеме закона за възрастните хора, който внесохме за трети път в парламент. Той ще помогне на нашите кметове да ви осигурят, скъпи възрастни, наши майки и бащи, социални услуги, активен социален живот, помещения, в които да се събирате, да общувате, да бъдете активни, да се чувствате полезни на българското общество, защото сте таки. Обаче, освен социалните мерки, изключително важна е темата образование. Един от големите проблеми и тук, както и в цялата страна, е въпросът с кадрите, с професионалната им подготовка, с връзката на кадрите с бизнес. Всичко, което ни казаха, те е прекрасно. Искам да кажа няколко думи за образованието на национално равнище. Смятаме, че трябва да се предприемат много спешно следните мерки. Един учебник за един клас по един предмет в цялата страна. Скоро правихме проверка. Наехме екип, който да провери всички учебници в страната. Сигурно не знаете, че по един предмет, в един клас, в цялата страна има 74 различни учебника. За един пети клас, например. Трябва да започнем с това и образованието да е приоритет на държавна политика, писането на учебниците е приоритет на държавна политика, на Министерството на образованието, а не на десетки частни екипи, които са превърнали това в печалбарство, а качеството на образованието върви надолу. Професионално образование е обвързано с бизнес. Тук Стефан прекрасно е записал в програмата си. Кадри, тук на място да се запазват. Стипендии на млади хора, но да се връщат тук. Анализ заедно с бизнеса, какви кадри им трябват и те да се залагат в училищата, за да могат после тези деца да работят тук. Част от социалната община е темата здравеопазване. Общинското и държавно здравеопазване за всички ви е ясно е в тотален колапс. Този колапс обаче се превръща вече в заплаха за националната сигурност. Това не са преувеличени думи. Медицинските сестри, изключително се радвам, че имаме представител на това съсловие в листата, за пореден път бяха излъгани за увеличението на заплатите. Но каквото и да се прави в здравеопазване, ще бъде кърпене на парче. Сигурна съм, че и Стефан, и нашите общински съветници ще подпомогнат болницата в Смолян. Ще направят всичко възможно. Но на национално равнище, това, което ние ще направим, за да се реши проблема кардинално е общинските и държавни болници да не са търговски дружества. Докато тези болници са търговски дружества, колкото и пари да се наливат в тях, по модела, по който съществува, по модела на клиничните пътеки и така нататък, ефект няма да има кардинален. Държавните и общински болници трябва да бъдат лечебни заведения и само те да ползват ресурса на здравната каса, където са вашите вноски на всички ние. Нека да има частни болници, в модерен свят сме, но тези частни болници да ползват частни застрахователни дружества, частни каси, каквото искат и тези, които могат да си го позволят от българите. Но масово българският народ е беден и няма достъп до здравеопазване. Затова общинските болници и държавните са държавна политика, не са търговия, не са оборот, не са печалба, лечебни заведения, чиято цел е не да трупат печалби, а да лекуват хора. С това ще помогнем и на нашите кметове, там където има общински болници. Разбира се, че всичко това, което ви говорим, сигурно ви изглеждат красиви думи, но са възможни.
Основанието обаче да се свърши всичко това е да има развита икономика. Да има производство и икономика. И тук е много голяма ролята на общините, но и на нашето взаимодействие като екип. Привърженици сме на роля на държавата в развитието на икономиката. Напълно освободения пазар, в който който може оцелява, който не може загива, се показа като сгрешен модел. Има сектори в едно управление държава, една грижа за народа, които държавата трябва да се намеси. Здравеопазване, образование е такъв сектор. Другия е икономиката. Как можем да помогнем и тук при вас, и в България, да се стимулира производство и развитие на индустрия? В нашите програми е записано, че кметовете ни, например, ще предлагат облекчени условия на фирми, които дойдат да открият производство и работни места, като им намаляват местните данъци и такси. В нашата национална програма е записано освобождаване от данък печалба за 5 години. Трябва да се създадат условия на тези фирми, за да пожелаят да дойдат. Другия начин за правене на разумно държавна и общинска политика да се спре с концесионирането и пилеенето на държавното и общинско богатство. Общински предприятия, които да ви предоставят комунални услуги, а не концесии на комуналните услуги, ще доведат до това услугата до вас да е по-евтина. Ще плащате по-евтина вода, по-евтина такса смет, ако всичко това се изпълнява от общинско дружество, а не от концесионер. Общинските имоти масово се разпродават в цялата страна. Нашите кметове няма да продават общински имоти. Ще ги влагат в общи производства с бизнес, с инвеститори, за да може и общината да има приходи от това. В момента държавата, правителствата на Борисов, няколко подред, прилагат много сбъркан модел на финансиране на общините. Прехвърлят ви отговорности, без да си осигурили финанси за тези отговорности. Общините какво да правят? Или ви вдигат данъците, за да си осигурят пари, или продават имоти. Данъците няма да се вдигат от кметове на БСП. Категорично. А имотите да се разпродават постоянно, добре, те ще свършат. Парите ще се изхарчат. И какво ще прави после общината? Ето затова имотите общинските не трябва да се разпродават, а да се влагат като вноски в общи дружества, като производства, да се предоставят общинските мери, пасища и така нататък на земеделски производители, които живеят тук, за да развиват земеделие. Това е една много различна местна и национална политика, която ние предлагаме в екип като партия и като нашите кандидати за кметове. Мога още много да ви говоря по тази тема, но бих искала да завърша със следното. Сигурна съм, че с конкретните програми, с които излизаме пред вас, с ясните ангажименти, които поемаме, с умните и почтени хора, с които заставаме с лицата си пред вас, имаме огромен шанс да спечелим като партия няколко областни градове, един от тях Смолян. Повярвайте, че промяната в Смолян е във вашите ръце. Сами не можем. Ние ви предлагаме това. Идеи и хора, които да свършим работа и да не ви излъжем. Но ни е нужна вашата помощ, защото големия ни опонент, големия ни враг, не са дори и те, политическата партия ГЕРБ. Големия ни враг е страха, който те насъдиха у хората. Заплахите, които им отправят, че ще им смачкат бизнес, че ще ги уволнат от работа, че децата им ще пострадат. Апатията, която внушиха на хората. Нищо не може да се промени, така е добре, ние трябва да продължим, всичко може да се промени. И промяната е за по-добро, но е във вашите и в нашите ръце заедно. Вярвам, че ще си подадем тези ръце, ще се хванем за ръце и от Смолян, най-бързо обезлюдяващата община, ще направим Смолян млада и развиваща се община. От икономически изоставащи, икономически силни. Но най-вече ще я направим социална община. Община, кмет и общински съветници, обърнати към всеки един от вас. Хора, които работят така, че всеки един от вас да се почувства по-добре. Аз вярвам в това.
повярвайте и вие, че е възможно и да го направим заедно на 27-ми, когато да се поздравим с победа за Смолян и за вас. Благодаря. Уважаеми дами и господа, по-силно от това и аз не мога да го кажа, но преди да минем на диалог в такъв режим задаване на въпроси към нашите кандидати, искам само да ви представя още трима кандидати, вече двама представих за населените места, а именно Венелин Палчев, кандидата за кмет на село Виево. 3-4-5 мандата до сега кмет и почти сигурен нов, нали така? Следващия наш кандидат Николай Кокаланчев. Със същата география, с малко прекъсване, но отново ще бъде кмет сигурно. Е това и Андрей Томашов, вече Солоновилица. Млад, енергичен, амбициозен, с конкретни намерения да даде тласък и на това наше село. Сега имате думата. Въпроси, мнения, препоръки към кандидатите, които ви предлагаме. Айде, аз след най да заповядай го. Добър вечер. За първ път говоря пред толкова много хора, защото прокурор съм говорил пред по-малко хора. Тук дойдох за първ път на такова предизборно събрание, защото я се чувствам смолянчан. Дошъл съм на 65-та година, Смолен е мой град, и аз се чувствам обикновен гражданин на Смолен. А защо е обикновен? Гражданин на Смолен е голям, не е обикновен. Даже вчера в вестник Трета възраст, по повод наближаващия празник на града, съм подписател стихотворение. Към екипа, към кандидатурата на Стефан Сабрутев. Няма на кога друг път да ви го кажа, сега съм на 80 години. Ако баща ми от небето чуе, че аз говоря тук на събрание на съмишленица на БСП, ще се обърнем гроба, защото моя баща, 45-та година, е съдил от Народен съд като царски офицер на 15 години строг тъмичен затвор. Но аз не съм дошъл тук заради БСП, нито заради ГЕРБ, заради никаква партия. Сега се избира личност. И като гледам екипа, някой от тях, кандидатите за общински съветници, познавам много добре и те са ми интересни, защото освен тяхната професия, те имат и различни други интереси. Например, Нелия Маринова, почва с нея като дама, от много години си познаваме, адвокат на годината за мен. Тя, например, правише филми в киноклуба, на които и аз бях сценарист, и ние печелихме златни медали в целия свят. Тя беше да играе в моя пиеса, който не знае, аз съм драматург. Само, че мъже ни даде какво, но тя и е актриса. Което означава, че тя, като общински съветник, освен като юрист, освен като гражданин, има и странични интереси и ще може да участва в всички въпроси и от културата, и от икономиката, и от правото. Ами, много скоро аз сега живея в Долно Райково. Ще ме търпите още малко, защото имаме неща също Стефан Сабрутев. Някой каза, и какво сега?
че Слабашев беше кмет, какво направи? Във време ни изплаквам 90-та година, по-младите да слушат, другите знаят. Аз бях секретар на време на изпълком. От себе се, естествено, тогава така е. Слабашев, Георги Лъжунов от БДЗ и аз от себе се. Какво да направи за една година, че Слабашев да строи магистрали като Бойко Борисов? Ние търсихме хляб и мляко за вас. Ние се примолихме на директора на Слънце, Симеонов, мисля, че се казваше, и изпросихме няколко хиляди долара и мен ме изпратиха. Писател, юрист, куплю, да се моля руси за мая, за да ядем, защото напсуваха по улица. Това е направил Слабашев за едната година, другото не знам. Петър Костадил, Афердил. Ами той сега колкото е напълнял, толкова е помнял. Директор на вестник, Родопски вестник. Директор на ансамбъл. Аз имам с него неприятен случай. Нали трябва да гласувате за някой? Нека да ви кажа неща не само кой е завършил. То всички са вишисти, голяма работа. Аз отговарях за общинските имоти, като секретар на общината по времето на Слабашев. Той идва и без малко да ме набие. Да съм разрешил ансамбъла да влезе в младежкия дом предишния. Имал нужда. Викам, не може така. Не може ли? Аз ще го ползвате само за агитация, така ли? Без малко да ме набие, аз се оплачих и му го дадам. И ансамбъл влезе в младежкия дом. Като секретар по времето на Дора Янко, аз бях в татарския дом. Написа книга. Той вече ми издаде. А като имаше представен на книгата в регионалната библиотека, хищо съм очаквал, пък, че инженерът Ростан ще има и качество за литературен критик. Стана и говори 20 минути за моята книга. Ами ето ги, такива хора с разрастани интереси трябва. А сега, конкретно, няма да кажа нищо лошо за гърба на сегашния кмет Меленов. Не е непочтено обаче да кажа неща, от които да се пази новата управа, новите общински съветници и евентуално новия кмет Стефан Сабрутев. Каква прозрачност имаше в досегашната управа? Ние, гражданите, четем, то отзвук само остана до сега. Обръща ли председателя на Общинския съвет, извинявайте останал. Но защо не разбрахме? Филип Топов, с когото съм работил като прокурор, той беше и началник на полицията в Мадан. И той идва да нагитира мене да гласувам за ГЕРБ, обърсиха го и ние, защото не слуша. Да, и го изпъдиха от ГЕРБ него. Той, който най-много ратуваше в Смолян тук за ГЕРБ, за партията на Меленов. Какво стана, че Кирил Асенов, който дава гледа по стотици хора, напусна Общинския съвет? Значи има нещо гнило в Дания, но това е пиеса. Има нещо гнило в досегашния Общински съвет. И аз затова съм тук, защото новият Общински съвет е с хора, които познавам и им вярвам. А господин Сабрутев, господин Сабрутев, каза за полковник Серафимово, няколко думи, те ми се струват недостатъчни, небрежни. Господин Сабрутев, вие говорите, че има дупки в Серафимово по пътя. Ами то Серафимово отдавна не е наше, ами те го купиха англичаните, бе, знаете ли това за сработията? А сега пляскайте, защото и миналия събор на Серафимово, тая светина е малката шипка. И сега, купили там англичаните? Да, нека се купува жилища. Това е... Живота е така. Купили дълга не купил декари и когато събор на Серафимово там, стотици, да не кажа хиляди англичани, нас, българите, не ми пускаше милиционерчето да отидем да ги видим. Нас, българите, не ме пускаха да видим англичаните. Това е тъжно. Взели мерки. Кмета Меленов. Какво става? Поругават
Аз съм Сливен, затова съм малко вероятен. Проявяват празника на Серафим. Много знаят те кой е Серафим от ключаните. Те уронираха на площада. Няма извинение тук. И когато се обадих на един полицай, аз съм баща на полицай. Момче, планира се и казва, господин, где е ти си работа? Тъжно е. Искам да ви кажа още нещо. На плаката на Милемо, аз на 25-те ще ги кажа тия неща пред него, спокойно, не му говоря с гърба. Пише работа, работа, работа. Така ли, господин Милемо? Сега ли си след 38 години, че обещавате работа? Къде е моята дъщеря? Мислите ми. Нещо. Къде са стотици хора тук, децата и внуците? Те не отидаха да седват престижни университети в чужбина. Те отидаха да се изкарат хляба. А защо тук? Защото няма инвестиции. И какво има по афишите? Работа, работа, работа. Всяко мероприятие тук, много похвално, под патронажа на кмета Милено. Под патронажа на кмета Милено. То замириса на барут. Това са купи. Това са ефтини неща. И накрая, ако е сега тук, господин Милено, сигурно ще каже, сигурно го казва вече на неговите събрания, колко неща са направени през двата му мандата. За секунди му става на тук. Да, особено стария център, много ми харесва, има промяна. Но, до толкова адвокат, сега малко прокурор. Ами то 32-33 година се строеше паметника на Шипка, нашата светиня и съдебната палата. Че цар Борис има заслуга да се построят тези неща? Не, ама той ще бъде цар. Ами по времето на комунистическата партия, чрез Тодор Живков, 60 години сега празнува в телевизията. То ако не беше Тодор Живков или друг там, то нямаше да има телевизор. Щеше да има телевизия и в България, макар и със закъснение. Ако не беше Бойко Борисов, пак щяхме да имаме нови магистрали. Така че това не е негова заслуга. Той е било по негово време, но живота го е правил. Какво трябва да помисли новата управа? Може би откривам топлата вода, дано да се изпукнем пред вас. Ние нямаме общински вестник. Някой да възрази, нека да е тук и Зарко Маринов. Аз съм един от основателите на вестник Орел. Общински вестник значи да се издава от общината. Да знае всеки от нас какво става по махалите. Кой жив, кой умрял, сега няма и телеграми вече. Някой граждан иска да отиде при адвокат, да ме извиняват колегите, има адвокат, да взимат пари за само за сведение. Да си отвори устата. Знам, че е така. В този вестник ще има консултанти, такива като мен, безплатно. Иван Драган Петкан ще попита, че с вестника ще получи безплатен отговор. Насока ще получи. Такъв вестник ние нямаме и трябва да имаме. И чакайте да ме. Искам да знаете. Не сте ли чули, че кмета Милемов изпари редакцията на Орел от мястото, което е държавно, общински имот. Дали е прав или не, изпари ги, те ще отидаха долу на гребенец. И аз си помислих като гражданин и като юрист, сигурно нещо жизнено е трябвало. Това място е трябвало на нещо много важно. Вече няколко месеца отидете в служебния ход на театъра. Празно, чудесно място, това е жизнено. Значи той ги е изпълнил, защото пишат срещу него. Те сега се пишат още повече срещу него. Такива действия трябва да се предпазват в новия общинец. И, края, казвам, много искам аз, дали ме пишат по вестниците Георги Крумов, бивш окръжен прокурор, там е дразни. Искам да пишат Николай Милено, бивш кмет на Смолян. Благодарим на Георги Крумов, ама да напомня само, че освен, че изгони отзвук, закри и Общинския вестник, и Общинското радио, и колко още културни институти. Въпрос не ме лямо, но това скова към изказването на колегата.
Заповядайте. Призовавам за кратички, точни и ясни становища и въпроси към кандидатите за местната управа. Заповядайте. Има или няма? Няма да се ориентираме към приключване. Естествено, има или няма? Ако няма други становища и въпроси, да ви благодаря още един път от името на Общинския партиен съвет и от Коалиция за България, че се отзовахте на нашата покана. Нека да промениме Смолен и общината, като гласуваме на 27-ми за нашите кандидати. Благодаря ви. Закриваме. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви.